едно от ключовите лица в бургаските протести срещу високите цени на горивата. Модераторът на Фейсбук, групата Шофьори Бургас, Мартин Пенчев, официално заяви, че повече няма да участва в масовото недоволство. Причината за това кардинално решение е, че той, както и негови близки, се чувстват застрашени и притискани. През последните седмици името на Мартин Пенчев бе свързано с общинския съветник и бизнесмен от Бургас Бенчо Бенчев, който преди няколко месеца бе арестуван в Турция заедно с Димитър Желязков, очите. За да не навреди на трети лица, дали третото лице е Бенчо Бенчев или някой друг, няма никакво значение. Когато в моите ръце е съдбата на някой друг, е логично аз да дръпна задна. И те го знаят и затова така се случва. Мартин Пенчев заяви, че повечето от модераторите в групата Шофьори Бургас са били привиквани в полицията. Явно сме врагове на народа или на управляващите. От полицията в Бургас обаче обясниха, че Мартин Пенчев е бил викан за обяснение, тъй като е изтекло съобщение във Фейсбук, с което той призовава хората да протестират отново. Изтече негово изказване, в което даде указания за протест. Но преди това искам да кажа, че към момента няма заявен протест, няма и ситуиран ръководител на протест. Въпреки новината за оттеглянето на Пенчев от протестите, в неделя хората от Бургас отново ще излязат да изразят недоволството си срещу високите цени на горивата и непосилния стандарт на живот.